От G14 всички 14 сме тези, които са 0, но за 50-100 лева има една разлика. Моля ви се, проверявате човека правилно и се връщате по-нормално, защото никой не му е лесен. От G90 честито, та за разликата от 90 мерки спрямо вируса 19, отговорът е, първо се научите на G19 5, после елате при мен на G109, за G90 чудовището, защо ли? Още изчакам да стане същото по 5, когато качите първо по 4, после по 5, за същото, като качите горе. Защото аз съм горе по принцип, се обичам дървото и не го предавам. Защо ли? Когато мислите по този начин, винаги една заплата е бонус, и вътре и вънка, или чисто, или не ме интересува, малко съм щастлив. Това, което мога ви кажа, слугувам на себе си, а не на тях. Та нормално, като чуете Антони Найденов, после Антони Найденов от груп W, това да съм аз, но съм конкурент в медиите. За разликата от 1,5 до 2,5 до 5-10% може и разликата. Ще взимам кирута малко по-късно, така че живота е по-ценен за 20 години отгоре и 5 години отгоре спрямо статистиката. И аз съм човек въпреки това. Никога не се мъртъпете с професиите, защото и те са заплати, с бонуси и знаете, че и те минават и ни препети исторически в мозъка. Има им доста трудно. Семейно и несемейно, и човешко и нечовешко, и продължението, и аз съм животното, Антони Найденов. Това е. Брадат съм, но за си, относно, че се учите от мене, за логика, трябва да го промените. Защо не? Така ма знаят за къде. За полумесеца ми извърне червен кръст за Рубин, той е диамант по принцип, е доста скъп, както и за Windows-а. Но то там трябва да е много плаващо за окото, а не така пурпурно с гъбите за чистенето, защото като се тук добре, още не, да не става един път, пак зарязката отвънка и вътре. Временно да не се ядосвате, по принцип, общо това е.